Nee, ich glaube. Ciao. Ciao. Ah! Капичи. Здравейте. Здравейте, пичи. Та, здравейте в днешния влог. Та, в днешния влог ще има също анбоксинг, но спокойно няма да е колелото ми. Моята баничка, която я взех от... Точно сега я взех, да. Топличка е, мазничка е още. А така, нека да отворим и да видим какво ли ще има вътре. А, баничка. Ето е баничката. Чакайте. Ти помогна. Окей, готови сме. Така, нека да изкараме баницата. Опа. Еми, ако този клип отдаде 10 000 лайка, ще направим giveaway на баницата. Е, така. Та. Кой ще правим? Ой, това е котката на Богомил. На, яш. Какво става, Богомиле? Внимание! Този индивид тук в момента ще яде баница, така че пригответе си баницата и не бъдете със слушалки, защото много яко мляска. Ще ядем банечки? Да. Ате. Аз не си направя влог. И ще го кача в Ютуб. Да няма съдиш. Да, съля. Е, нищо. Се смък. Окей. Котката още яде. Къде ти е другата котка? Окей. Някъде. Някъде. Викаш. Днеска ще прем. Богомил. Кой ще правим днеска? Не знам. Ще видим. Много добър. Отговор. Да. Котката още яде. Баничката е тя. Фейсбук. Снимам го. Чуете, я си снимам баничката, хора. Така. О май гад, че. Сколько те глаза още? Няма. Айде, снимахме си баничката. Ще ви я покажа на екраните, ако не ме домързе. Кой прави? Ям, бе. Ой, е. Той ще се върнем след като стане нещо забавно или нещо за което да снимаме днес. Ще един баничката. Giveaway ще има, да знаете, на баничката. Тъй, айде. Чекай, ще кажа кутка и чакай сега. Петре! До! Какво сте правили вчера тук? Къде? Тук, старата. А, тук имаш предвид. Да! Нещо. Чао. Чао. Да! Ой, матка! Не! Фак! Фак! Дайте пече, пак. Ще потегнем из колелото. Вижте котото краде баничката, бе, брат. Що така, бе, брат? Що не си храниш котката, бе, брат? Къде си? Айде.
Тя едите ги направихме, се получиха. Пас и якото човек, дядо. Е? Чакаме го да дойдем и ще караме колело, даже ще го пусна бърз кадър. Извинявайте, ако има вятър. Тъй, ама, такова, докато снимем, докато караме, такова, ще пусна бърз кадър. Това ще е бърз кадър, да знаеш. Окей, let's go. Хелло, давай, бърдай. Окей. Сега ще кава. Ай, чакай! Сега си викате малето, сега няма се покаи целия блок, ама да, прави сте, няма се покаи целия блок. Сам Бог ли мулето? А? Нищо. Затова, тя. Ми, окей, пичи, се върнем след малко. Ва, ще ходиме. Ще ходим на лостовете. Тъй че, чавайте. Find
Как си? Добре. Можеш. Те, нека да седнем. Какво днеш? Почвам се. Хубаво. Ай, вижте уния. Гълъб ли, кой е това? Да. Аз трябва да си ловя дънките, бе. И мъртонките. Ми, ай хуя му нос. Да се облека и пъжи. Хуя и се думе. Какво правиш, Петра? Ми играя, не видиш ли? Не, слаб съм. Ти не знаеш как да снимаш, брат. Дори не знаеш как да снимаш. Окей. Какво? Сега, между другото, стримвам в този момент. Не ги чувате с тези, които говоря. Така че, пичи, чакайте вода. Да, и в момента си вършвам влога. Пичи, това беше всичко от влога. Надявам се да ви е понесъл. Общо взето, това е един мой ден. Как го прекарвам аз. И да, общо взето, това е наистина един мой ден. Така че, надявам се да ви принесъл, аз бях Нич. И следващия клип може да е на Room Tour, както си показвам с стаята, бля, както и да е. Това беше всичко, няма повече да блямпам и чао!